Няма да станете богати колкото и здраво да работите. На 38 години бях, когато го осъзнах това и разбрах каква е тайната, прочитайки книгата на Уорън Бъфет "Принципа на успеха и парите". Споделям ви за вас каква е тайната. Знаете, че има 4 вида богатство. Това е да имаме свободно време, да имаме добро здраве, да имаме социален статус и да имаме пари. Когато започнем да губим първите две за сметка на вторите две от списъка, тогава имаме проблем. Защото никой не може да не върне изгубеното време и здравето. Когато обаче ние въпреки всичко настояваме постоянно да имаме статус и да имаме средства, докато един момент не осъзнаем, че губим първите две. Така че ако искате да бъдете богати наистина, просто си осигурете от четирите вида богатства по-равно, за да имате един здравословен баланс. Това, което прилага до ден днешен и Уорън Бъфет, вече и ние 13-14 години ги прилагаме и вървим стъпка по стъпка към нашия критерий за богатство. Така че ако искате да знаете обаче как да изградите този здравословен баланс, тогава може да се запишете в линка в първия коментар. Ще проведем разговор и ще видим дали изобщо това може да ви е от полза.